Здравейте, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват, с въпросите, които сте ни изпратили. Интересен въпрос е изпратил Божидар Кадрев, който пита защо пилотите си свалят ръчните часовници преди да излезат на пистата, след това ги слагат, преди да дадат интервютата, дали това е пиар и по какъв начин може да разгледаме това действие. Това дали е част от рекламния им договор, за да с различните компании. Значи пилотите свалят часовниците си, най-общо казано, за да има много по-комфортно, защото първо часовника е доста сериозен като тегло, в повечето случаи те им носят ни големи сериозни часовници на ръцете си, които са на големите наистина производители, но от чисто гледна точка на безопасност, те са все пак метални, пречат по време на движението. Не е свързано свалянето на часовника с рекламните договори, защото часовниците обикновено не се виждат тогава, когато пилотът го слага на ръката си. При това не всички го правят. Между другото, някои пилотите или иначе не искат да носят часовници. Сега специално Мерцедес с ИВЦ имат огромен договор, знаете, за така оформянето на ръкавиците, за да се види, но няма някаква специфика специално по отношение на използването на часовниците от страна на състезателите. Дават им ги след като минат обаче през кантара, защото, пак казвам, те повечето са доста сериозни. Пилота трябва да тежи заедно с оборудването, заедно с автомобила, да отговаря всичко на правилата. И то е част от сега, как да кажа, от този ритуал на слагане на маска, на така обърсване на пота, за да започнат интервютата, но няма нищо конкретно и специално в тази посока. На времето пилотите преди много-много години са носили някакви дори такива табели на ръцете, гривни, на които са изписани имената им, евентуално ако изгорят, нали, ако стане някакъв масов инцидент, да бъдат разпознати, което сега не е вече част от Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.